Господи, ние се нуждаем от Твоето присъствие тук на това място. Господи, ние не правиме нещата, защото трябва, но ние ги правиме, защото имаме необходимост от това да пиеме от Твоето присъствие. Господи, ние не сме тук, защото трябва, но ние сме тук, защото имаме нужда от това да се срещнем с Тебе. Ние имаме нужда от това да приемеме Твоето Слово. Ние имаме нужда от това да приемеме Твоето присъствие, защото там, където царува Духът на Господа, има свобода за нас. И ние не сме тук, за да осъдиме света, но ние сме тук, за да се молим за нашите братя и сестри. И ние издигаме всички онези, които са слаби, всички онези, които са болни, всички онези, които нямат глад за Тебе. Ние ги издигаме, ние ги поставяме в нозете Ти и ние Те молиме, дух на глад да слезне върху тях за Твоето Слово, жажда да слезне върху тях за Твоето присъствие. Там, където са двама и трима, каквото и да искаш, ще им бъде дадено. И ние не искаме материални облаги, ние не искаме просперитет, ние не искаме успех, но ние искаме, Господи, Твоето Слово в живота ни. Ние искаме Твоето присъствие в живота ни. Ние искаме Духът Ти. Ние искаме дъжд от благословение на това място. Дъжд от присъствие на това място. И аз вярвам, че за Тебе няма значение колко е количеството, но за Тебе е важно качеството. Защото, Господи, тогава, когато Исус навин отиде да провери земята, 10 се върнаха с лоши вести, но 2 казаха: ние ще превземе тази земя. И ние може би не сме цяла църква, а сме само 8 човека, но ние казваме, че Ти ще върнеш Твоя народ. Ние казваме, че там, където стъпваме, земи ще превземаме, Господи, в Твоето име. Отдаваме Ти слава, отдаваме Ти почит. Тук сме да Ти се поклониме. Ние вярваме, че ще се срещнем с Тебе. Ние вярваме, че днес ще получиме нещо. Ние вярваме, ние сме в очакване на Тебе, на Твоето Слово, на Твоето присъствие. И Те моля, ела от сърце на сърце, от душа на душа. Изцели всяка немощ, отнеми всяка слабост. Дай сила, Господи, в името на Исус Христос от Назарет. Ние сме тук, за да Ти се поклониме. Тук сме, за да Ти издигнеме. Тук сме, за да Ти кажем, че имаме нужда от Тебе. Не правиме това, защото трябва, но го правиме, защото имаме нужда да приемаме от Тебе. Имаме нужда да стоиме в Твоето присъствие. Ние стъпваме на Твоите обещания. Ние вярваме. В очакване сме да се срещнем с Тебе, Царю на славата. Който живее под сянката на покрива. Халелуя! Няма значение какви са обстоятелствата. Ако ти стоиш в Бог, няма значение каква е ситуацията, няма значение каква е болестта, няма значение какъв е проблемът. Ако ти стоиш под покрива на Всевишния, ти ще живееш под Неговата сянка. Няма да има проблем, който да те събори, но просто стой и гледай. Гледай делото на кръста, гледай Исус, не гледай наляво, не гледай надясно. Петър, когато погледна вълните, той потъна. Не гледай бурите, не гледай вълните, не гледай бурното море, но стой и гледай в очите на Исус. Гледай делото на кръста, гледай делото на кръста. Припомняй си всеки ден делото на кръста. Стой в присъствието на Бога. Господи, извикваме Те на това място. Господи, нуждаем се от Тебе. Нуждаем се да разчупваш крепости в нас. Нуждаем се да решаваш проблемите ни. Нуждаем се. Искаме да пиеме от извора на вода. Искаме да дадеме хлябът, който слиза като духовна манна за нас. В името на Исус Христос ние сме тук, за да се срещнем с Тебе. Халелуя, халелуя. Кебро мама соя, шерере кера баба сая. Който живее под покрива, той ще пребъдва под сянката на Всевишния, на великия Господ. Който живее под покрива, той ще пребъдва под сянката на Всевишния, на великия Господ. Ще казвам на Господа, Той е прибежище мое и крепост моя. Бог мой, на когото
прибежище мое и крепост моя, Бог мой, на когото уповава. И хиляди ще падат от страната ти, и десетки хиляди от десницата ти, но до тебе няма да се доближи. Алелуя! И хиляди ще падат от страната ти, и десетки хиляди от десницата ти, но до тебе няма да се доближи. Ще казвам на Господа, Той е прибежище мое и крепост моя, Бог мой, на когото уповава. Ще казвам на Господа, Той е прибежище мое и крепост моя, Бог мой, на когото уповава. И хиляди ще падат от страната ти, и десетки хиляди от десницата. Но запомни, но до тебе няма да се доближи. Алелуя! И хиляди ще падат от страната ти, и десетки хиляди от десницата ти, но до тебе няма да се доближи. И хиляди ще падат от страната ти, и десетки хиляди от десницата ти, но до тебе няма да се доближи. И пак и хиляди, алелуя! И хиляди ще падат от страната ти, и десетки хиляди от десницата ти, но до тебе няма да се доближи. Ще казвам на Господа, Той е прибежище мое и крепост моя, Бог мой, на когото уповава. Ще казвам на Господа, Той е прибежище мое и крепост моя, Бог мой, на когото уповава. Алелуя, Боже Господи, святи Татко, ние уповаваме на Тебе, Боже Господи, святи Татко, вярваме на Тебе, Боже Господи, че Ти си поел контрол, Боже Господи, над животът ни, Господи, святи Татко Исус, над решенията ни, Боже Господи, над емоциите ни, Боже Господи, над страховете ни, Боже Господи, святи Татко. О, Ти си над всичко, Боже Господи, святи Татко Исус. И ние вярваме, Господи, в Тебе, Татко. И ще вървиме, Боже Господи, святи Татко, с дух и истина към Тебе, Боже. Изпълни сърцата